Ну что, здоровейте, милі момичі, та много рада да ви видя на нашей прямой эфир, прямое включение. И сегодня у нас супер важная тема. Мэгги? Мэгги, ти ли? Здравейте, мили момичета от мен. Днес имаме много важна тема. Радваме се да ви видим. Тема звучит так. Почему мужчина ничего тебе не дает? Темата днес е продължение и звучи горещата тема защо мъжът не ви дава. Или тайная связь между женскими границами и мужской щедростью. Или тънката връзка между мъжката щедрост и женската енергия. И сегодня у нас особенный эфир, продолжение нашей прошлой темы. И днес всъщност това е доста специален ефир. Това е продължение на предишния ни лайв от миналата седмица. Там мы говорили тоже о мужской щедрости. Там ние също споделихме за мъжката щедрост. Помните, мы с вами говорили, что мужчина становится щедрым не из-за чувства долга, а из состояния вдохновения рядом с женщиной. Помните ли, че говорихме как всъщност мъжът става щедър не от чувство за дълг, а когато е вдъхновен от жената до себе си? Так вот, сегодня мы пойдем еще глубже. И всъщност днес ние ще отидем още по-дълбоко. Мы разберемся, почему иногда, как бы мы ни старались, мужчина все равно ничего нам не дает. Ни внимания, ни заботы, ни подарков, ни участия. И всъщност днес ще разберем защо понякога, колкото и да се старае една жена, мъжът пак не дава нито внимание, нито грижа, нито подаръци, нито щастие. И самое главное, что происходит внутри нас, что перекрывает этот поток щедрости. И всъщност най-важното вътре в нас е това, което блокира потока на тази щедрост. Многие мои клиентки задают мне один и тот же вопрос. Много от клиентките всъщност ми задават един и същи въпрос. Я даю ему все, я стараюсь, я поддерживаю, я понимаю, но он все равно холоден. Почему, Нина, ответь, почему? Аз му давам всичко, старая се, подкрепям го, разбирам го, но той пак е студен. Защо? Нина, моля те. Защо? Кажи ми защо, Нина. Может быть, у вас есть какие-то варианты ответов на этот вопрос? Если есть, то, пожалуйста, пишите в чат. Може би вие имате отговор на този въпрос или предполагате верния отговор за себе си. Може ли да го напишете като коментар? Мгм. Но мой ответ, как бы он ни звучал странно, проблема не в мужчине. На моя отговор, колкото и странно да прозвучи за някой, не е в мъжа. Он, мужчина, он просто зеркало. Той е просто мъж. И Он той е просто отражает, огледало. Мгм. Он отражает твое внутреннее состояние, твои детские сценарии и глубинные твои установки. Той отразява твоето вътрешно състояние, твоите детски модели и дълбоко убеждение. Женщина неосознанно блокирует щедрость мужчины. Жената всъщност несъзнателно блокира щедростта на един мъж.
когда она носит чувство вины или стыда внутри себя, Когато тя има в себе си чувство за вина или срам, когда внутри нее звучит голос «Я недостойна, мне нужно заслужить». когато тя носи в себе си вътрешен глас, който казва аз не съм достойна, трябва да го заслужа. Когда она выросла с убеждением, любовь нужно зарабатывать своим поведением, послушанием, своей идеальностью. Когато е израснала в убеждение, любовта трябва да се заслужи с добро поведение, с послушание, с съвършенство. Тогда она берет на себя роль спасательницы, контролирующей женщины. Когато тя поема ролята на спасителка или контролираща жена, Тогда мужчина чувствует не приглашение, а давление на себя. тогава всъщност един мъж усеща не покана и предизвикателство, а всъщност натиск. И самое главное, когда она не умеет получать, И най-главното, когато тя не умее да получава. когда ей неловко, когда ей неудобно, когда ей кажется, что лучше я сама. Когато всъщност тя ам, се чувства неловко, неудобно, когато мисли а, по-добре сама ще го направя. И эти состояния, они рождаются не сейчас. И тези състояния всъщност се раждат не сега, Они приходят из детства, а те всъщност идват от детството. из моментов, когда нас не слышали, не замечали, когда любовь приходилось зарабатывать хорошим поведением. Ам, и това всъщност идва от моменти, когато не са ни чували, не са ни забелязвали, когато любовта е трябвало да се заслужи с добро поведение. И вот внутри женщины формируется энергия дефицита, энергия недостатка. И всъщност при жената се оформя един недостатък. А мужчина рядом с ней начинает сжиматься. А мъжът около нея всъщност той започва да се свива, да се затваря. Он перестает давать не потому, что он жадный, а потому, что не чувствует в ней пространства для щедрости. И мъжът спира всъщност да дава не защото не иска, а всъщност защото ам, не усеща пространство в нея за щедрост. Одна моя клиентка пришла ко мне с тем, что ее мужчина обещал ей очень много, но ничего для нее не делал. Една моя клиентка всъщност имаше мъж, който на думи говореше много, но всъщност на действие не правеше нищо за нея. Оказалось, что каждый раз, когда он ей что-то обещал, она радовалась этому, благодарила его, дарила ему много любви. Оказва се, че всеки път, когато той е обещавал нещо, тя му е дарявала много любов, благодарила му е, възхищавала се. А когда доходило до выполнения обещания, он говорил ей, что он забыл, или сейчас у него нет возможности, или он сделает обязательно, но позже. Когато всъщност е достигал момента той да направи действието, да направи постъпката, да изпълни обещанието си, той го е отлагал с думи, че в момента е зает, ще го направи по-късно, сега в момента е възпрепятстван. И она ждала его, она понимала его обстоятельства. И тя го очаквала. Тя приемала неговите обстоятелства, давала му е шанс. Она соглашалась перенести, на попозже. Тя се е съгласявала да
отложи всъщност събитието за по-късно. И этому не было конца. И всъщност няма край на това нещо. Но когда она с моей помощью выстроила границы и перестала хвалить его и радоваться ему за обещание, И когато всъщност тя поставила рязко границите си и относно обещанията му, когда она начала устанавливать сроки, когато тя започнала всъщност чрез границите да показва, да устоява за определени срокове, когда она перестала его понимать, тогава всъщност тя е и спряла да разбира неговите обстоятелства. она перестала соглашаться на переносы. Спряла е да се съгласява с отлагане на дата. И самое главное, перестала его жалеть. И най-главното, спряла е да го съжалява. А вместо этого начала видеть в нем сильного и щедрого мужчину. А вместо това е започнала да вижда в него щедър и успешен мъж. И все изменилось. И всичко всъщност се промени. И теперь он заботится о ней и держит свое слово. И сега всъщност той се грижи за нея и държи на своята дума. Красавица, если у вас есть какие-то вопросы, пожалуйста, пишите комментарии. В конце эфира мы обязательно на них ответим. Момичета, бих се радвала, ако в момента ни напишете вашите въпроси, свързани с темата днес. Задължително в края на този лайв аз ще отговарям на тях. Другая моя клиентка была в отношениях с нарциссом. Друга моя клиентка беше в отношения с нарцисист. Он постоянно ее обесценивал. Той постоянно я обесценявал. Он говорил ей, кто тебя такой будет терпеть? Той ми казваше много често, кой ще те търпи такава? Кому ты будешь нужна такая толстая? На кой си нужна такава дебела? Тебе иногда нужно просто молчать, а то каждый раз какие-то глупости говоришь. Ти трябва да се научиш да мълчиш, защото много често казваш глупости. И рядом с ним она довела себя до физического и нервного истощения. И тя всъщност във връзката си с него достигна до едно енергийно изтощение, до немощ. Она старалась похудеть, все время сидела на диетах. Тя се е старала да бъде в добра форма, като постоянно и се е налагало да спазва диети. Она постоянно читала книги, она постоянно получала какое-то очередное образование. Тя постоянно е четяла книги, постоянно се обучавала на различни курсове. Она стала очень послушной, Тя стана много послушна, никогда с ним не спорила, избегала конфликтов. никога не е спорила с него, старала се да избягва всички конфликти, Но он все равно находил к чему придраться. но той винаги е намирал причина, за която всъщност да се скарат, да създаде конфликт. И продолжал ее обесценивать. И продължавал да обесценява. Ей было очень непросто уйти из этих отношений. На нея не е било никак лесно да излезе от тези отношения. Нарциссы очень хорошо знают, как удержать свою жертву в зависимости. Нарцисистите знаят много добре как да задържат своята жертва и то да я държат в зависимост. Но проработав свои травмы, она освободилась от этих разрушающих ее отношений. Но проработвайки своята травма, тя успя да излезе от тези отношения.
И спустя 3 месяца после расставания встретила другого мужчину. И 3 месеца по-късно, след раздялата с нарцисист, тя срещна друг мъж. И она мне говорила, что она не верила, что такие мужчины существуют на самом деле. И тя ми сподели, че не е вярвала, че съществуват такива мъже за нея. Она думала, что такие мужчины бывают только в сказках. За нея представата за такъв тип мъже всъщност съществуват само в приказки. И она смогла построить с ним прекрасные отношения и сейчас наслаждается своим счастьем. И всъщност с този нов мъж тя успя да построи здрава и щастлива връзка и в момента е с него. Момичета, искам да вмъкна в момента, че Нина и аз направихме наръчник за нарцисист. Казва се нарцисист ли е. Можете да го закупите. Подходящ е за всички, които искат да установят. Всъщност вътре има много практики и упражнения, с които да установите дали имате нарцистични отношения, независимо дали на работа или с партньор. Наръчника е в PDF формат. Веднага след закупуването може да бъде наличен и достъпен за вас. Спасибо, Мэгги. И сейчас я предлагаю вам сделать небольшую практику, А сега бих предложила да направим една неголяма практика, которая покажет, что у тебя с вот, возможностью принимать. Всъщност тази практика ще ви помогне да започнете да приемате. И сейчас, пожалуйста, сядь поудобнее, И сега ще ви помоля да седнете удобно, сделай глубокий вдох да направите дълбок вдъх и выдох, и да издишате. и закройте глаза. Затворете очи. И сейчас делайте глубокий вдох, и на выдохе представьте, что кто-то протягивает вам подарок. И сега, когато отново вдишате и издишате, си представете, че някой ви подарява подарък. Наблюдайте, что вы чувствуете в этот момент. Понаблюдавайте какво усещате в момента. Может быть, легкост, благодарность. Може би лекота, благодарност Или внутри поднимается напряжение. или усещате някакво напрежение, Неловкость, неловкост, желание отказаться, желание да се откажете, чувство вины. чувство за вина. Что чувствуешь, когда тебе протягивает кто-то подарок? Какво всъщност усещате, когато някой протяга ръце с подарък? И сейчас прими этот подарок. И сега приеми този подарък И поблагодари того, кто тебе его подарил. и поблагодари този, който ти го подарява. И сделай глубокий вдох и выдох. И направи дълбок вдъх и издишай. И запомни все свои ощущения и чувства. И запомни всички свои усещания и чувства. И сделай еще один глубокий вдох. И на выдохе возвращайся в здесь и сейчас. И отново направи дълбок вдъх, вдишай и издишай. И плавно се върни тук и сега. Можете, красавица, поделиться в комментариях, какие чувства испытали в этой практике.
Можете, красавице, да направите в момента коментар, какви чувства изпитахте. Потому что вот эти ваши чувства, это и есть ваш внутренний код на получение. Защото, момичета, всъщност това е и рисковничето за вашия код за получаване. Если внутри напряжение, мужчина это чувствует. Ако вътре имате напрежение, имайте предвид, че мъжете го чувстват. Он будет считывать сигнал, ей нельзя давать. Той ще разшифрова този сигнал, като на нея не трябва да й се дава. А если внутри удовольствие, принятие, благодарность, то мужчина раскрывается. Ако при вас има благодарност вътре, лекота, любов, то мъжете лесно дават. Мгм. Красавица, именно с этим мы и будем работать в моей терапевтической группе. Момичета, точно с това ще работим и на нашата терапевтична група. Там шаг за шагом мы будем убирать внутренние блоки на получение. Там крачка по крачка, стъпка по стъпка ще примахваме вътрешните блокажи за получаване. Мы будем исцелять детские сценарии, Ние ще лекуваме детските сценарии, чистить токсичные и зависимые отношения, ще чистим токсични зависими отношения, разрывать связь с нарциссом ще прекъсваме връзки с нарцисти и переписывать собственную женскую энергию, и ще пренапишем собствена женска енергия, чтобы стать женщиной, рядом с которой мужчина хочет давать. за да станем всъщност жената до мъж, който иска да ни дава. Мужчина, рядом с которой хочет заботиться о ней, вкладывать в нее. Мъжът, който всъщност ще иска да се грижи за нас, да инвестира в нас. Это не теория, И това не е теория. это глубокая практическая трансформация. Това е дълбока практическа трансформация. В группе будет всего 10 женщин. В групата ще има само 10 жени. У нас будет 10 встреч по одной в неделю. Ние ще имаме 10 срещи по една всяка седмица. Этот формат, где рождается настоящая женская сила. Това е формат, в който се ражда истинска женска сила. Если ты чувствуешь, что устала тянуть все на себе, Ако усещаш, че си изморена да влачиш всичко на себе си, что хочешь научиться принимать, быть любимой и вдохновлять, ако искаш да се научиш да бъдеш обичана, вдъхновяваща, запишись сейчас, пока еще есть свободные места. запиши се сега, докато все още имаме свободни места. Время начать получать, Време е да започнеш да получаваш, потому что ты достойна не крошек, а настоящей любви, заботы и изобилия. защото ти заслужаваш не трохи, а истинска любов, грижа и изобилие. Ну что, красавицы, давайте посмотрим ваши вопросы. Момичета, ще се радвам да видим вашите въпроси. Можем установить запис? Да.